Cinema. Cine toi cinema? Cine toi cinema? А ти по кънцето дай си те снима. Не, да, ама в гръб. Там не се ходи. Ело тук при мен, да. Де си? Тя как ми права клипче? Факс! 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 Факси, с домата си. Факси, сега с домата ти, мама, се ти купи кръвища, яс бананите, антареза, яс банан. Те са по-полезни. Факси!